Здравейте! Днешното предизвикателство е да ви запозная с брат ми. Идеята отново е на Виктория Маринова, която да, много я обичам и да, липсваш ми, много обичам те. И така, време е да започваме. На колко години си? На 5. Как се казваш? Станимир Стаматоско. Къде живееше? В Надежда 2. Кой блок? Етаж. Блок. Блок. Етаж. Блока се казваше Надежда. Надежда 2. Надежда 2. Блок. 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 Двеста и 9. Не. 20 и 9. И 9. Друго какво? В коя детска градина ходеше? Аз в кое училище учих? Нашето там пред. Извинете. Имаш ли си приятелка? Гадже. Да. Как се казва? Борислава Михела. Брейче и 2 даже. Илия. 3. Как се казваха твоите госпожи? Солова, Небантова и новата госпожа. И новата госпожа как се казва? Стоянова. Линова Стоянова се казва. Сам толкова госпожа имам. Добре. Кой ти беше най-добрият приятел в детската градина? Владо. Твоя татко как се казва? Тати. И аз ще подобря. Извинете. И твоя тати как се казва? Стоянов. Тати Стоянов Тасков. И той така се казва. Не, той се казва Стоян Станимиров Тасков. Стоян Станимиров Тасков. Твоето село къде е? Надежда. Село. Селото му се казва Партизани. А къде се намира? В Варнешко. Точно така. А сега ние къде живеем? В Леля къщата. А Леля къщата къде се намира? В Лондон. А ние къде сме точно? В Лондон. Не, ние не сме точно в Лондон. Ние сме на Леля. Вътре вече сме на Леля къщата сме вече. Вътре. В предградията на Лондон. Хорли. В предградията на Лондон. Хорли. Как се казват братовчети? Владо. Братовчет. Кой братовчет? Дето ти е на село. Ейти се казва. Тоест има скейтборд. Браво. А този братовчет, дето сега си играете тук в къщата на Леля, как се казва? Бобо. Мама как се казва? Мама Ели. Леля как се казва? Дето сме тук в нейната къща. Ивона. А Чичо? Чичо. Той Не. се казва Чичо. Не. Той е както Бобо. И той е Боби. Да. Бобо. Бобо. Той се казва Бобо. А другата Леля как се казва? Дето е долу къщата, където е. Леля Неви. А Чичо? Нейният мъж? Яник. Точно така.
А може от тебе да започнем от себе? Аз как се казвам? Как Тони? А мене? Тебе те казахме, ти се каза как се казваш. Така, това е за днес. Може би по-късно ще снимам отново друг клип, но не се знае, ще видим. Чао и благодаря за гледането и приятен ден, вечер, там зависи кога гледате. Чао!